Здравейте на всички. Добре дошли в моя, канал. Името ми е Мартин Люклевайон. Аз съм медиум, таротист, лечител, звездно семе и пламък близнак. Използвам YouTube, за да предавам съобщения на тези от вас, които се чувстват изгубени, отчаяни, не знаят на къде да продължат, предавайки съобщения от Вселената, техните духовни водачи, божества и така нататък. Така, знам, че от доста време не съм правил видео на български. Така че, както можете да видите от темата на това видео, ще говорим за какво се случва с вашия любовен живот. Това видео ще бъде както за необвързани, така и за обвързани хора. Ще използваме таро, оракулски карти и, разбира се, моята интуиция и канализиране. Както виждате, днес ще имаме три групи. Група номер едно е с тази хубава апароза, направена от много скъпа моя приятелка с полимерна грина. Група номер две е с тази хубава картичка с цветята. А група номер три е с този диамант. Играчка във форма на диамант. Така, да. Така, за тези от вас, които до сега не са избирали карта от този тип видеоклипове, наречени пика карт, моят съвет е да си поемете дълбоко въздух, да вдишате и издишате три пъти. Помолете вашите духовни водачи за число или слушайте вашата интуиция. Може да изберете повече от една група, това е напълно нормално. Може и трите групи, ако не резонирате. Ако не изберете нито една от групите и нито едно от съобщенията не се отнася за вас, може би няма съобщение. Освен това, тъй като това ще бъде колективно гадане, а не лично, възможно е доста от нещата да не ми се сторят както хората, или просто да не ги усещате, което е напълно нормално, така че приемете само тази част от информацията, която мислите, че се отнася за вас. Така, също така долу съм поставил линк към моят PayPal акаунт. За тези от вас, които биха желали да ми остават бъкшиш, ще съм много благодарен. Разбира се, не е задължително. И отдолу ще сложа имената на всичките тестета, които ще използвам. Така, без повече да губим време, ще започнем с група номер 1. Здравейте, група номер 1. Ако сте избрали тази хубава, прекрасна розова роза, извинявам се, това ще бъде вашето видео. Така, първо ще разбъркам тарото сетата. Първо ще използваме романтичното и сексуалното таро. Или как да го направя. Една секунда. Не, малко по-различно. Първо ще използваме от любовната история, да видим какво горе-долу се случва с вашия любовен живот. Съвети и после други неща. Моля те, Свети Дух, ангели, божества, архангели, карти, 4, добре. Добре, 4 карти за група номер 1. Какво се случва? Тази да взема ли? Добре. Още 2 карти. Три тази. Още 2. Окей. Това беше бързо. Енергия на тестето. Имаме спай. Шпиониране. Номер 15 може да е ваше число или на вашия човек, в зависимост от вашите години, порождена дата, едно и пет, като се събере, се сравнява на шестица, което е на житейски път. Така. Веднага с това някакси усещам, че при вас група номер 1 най-вече енергията е за, поне сега като канализирам с това, става дума за шпиониране в социалните мрежи.
ви може да шпионирате вашия човек, няколко души, вашия човек може да ви шпионира. Някакси енергия, която сещам на дистанция, нещо, което не сте си казали, като емоции, скрити емоции, несподелени чувства. Да, и чувам главата на разстояние. Добре, само секунда малко да намалвам музиката. Така, да видим другите карти. Имате Heartbreak. Така, разбито сърце, 43. Така, виждали се на... Имаме Fear. Добре. Имаме така баланс. Да, започвам да ми се подрежда картинката. Имаме и commitment, което е обвързване с номер 5. Номер 5, 35, 9, 43. Тия часа може да са важни. 5 и 9 може да са месеци, май и септември може да са важни. Така. Така, виждате ли? Чакай една секунда. Не, така ще направя. Така, това, което веднага чувам, група номер едно, е за несподелена любов. Само на секунда, че канализирам енергия. Усещам, че за мнозина от вас са ви разбивали сърцето. Ох, не мога да говори. Извинявам се. От което идват тези страхове. Усещам, че вашия човек, въпросния, когато ви е на ума, да, така, стана секунда, да. За група номер едно, преди мога да кажа, че тук става дума за голяма част от вас, че става дума за човек, който вече познавате, на когото сте хвърлили око и обратното. Повечето от вас, които гледат това видео, при вас най-вече са ви били разбивали сърцата, били сте наранявани. Въпросният човек не чак толкова, пак е възможно, зависи от ситуацията и за кого става дума, заради това, нали, приемете го както го усещате. Но да, има страх. Страх да не ви бъде наранено сърцето. Заради това шпионирате в социалните мрежи. Се гледате, но някакси усещам, че и двамата стоите зад кулисите. С балансът, това ми говори за все пак излекуване на балансиране на чакрите, излекуване на сърдечната ви чакра. Да, Архангел Рафил се появи, можете да използвате негови видеоклипчета в YouTube, да намерите с такива честоти, нали, медитация, излекуване или негова молитва. Не знам, това получавам нещо като нас, молитвата или някакъв такъв сайт, може би ще има нещо. Проверете, може би има такъв сайт, проверете ми дойде. Само да видя какво е посредата. Self-worth. Да, това обяснява доста неща. Имаме self-worth. Как беше на български? Self-worth. Себеоценяване, себестойност май беше, себестойност, поправете ме долу. Да. Общо заето, да, заснеме си картинката с баланс и с self-worth. За да може нещо да се случи в тая връзка, трябва да се балансирате. Както ви човека, трябва да медитирате. Това, което ми идва е сутрин, като се гледате в огледалото, нали, винаги си казвайте, аз съм красив, аз съм умен, заслужавам любов, заслужавам да съм обичан като вид, потвърждение, за да ви се случат нещата. И така, за да ви се случат нещата, което ми и казва Светия Дух,
Дори ако не е този въпросен човек или за бъдещето, за да влезете в сериозна връзка, да намерите любовта си, трябва да работите върху себе си. Да балансирате, да се балансирате, нали, общо взето, за да може да дойдете до частта с обвързването. Съжалявам за шума, ако се чува, някой от съседите чука. Да, за много от вас има предложение, но в момента е на пауза, защото трябва да работите върху себе си, трябва да се концентрирате върху себе си. Да, да извикувате сърцето си, да не се страхувате и да предприемате една крачка напред с... Възможно е вие да се чувствате изморени, да ви се спи от това чакане, както и от другата страна, но да. За да можете да продължите нещо повече, една крачка напред само от шпионирането по социалните мрежи, трябва да работите върху себе си и да се излекувате. Да, за мнозина от вас чувам, че годешният пръстен чака, когато ви не си свършите работата. Как да направя добре? Сега нека да видим с старо картите. Да, за мнозина от вас усещам, че сте необвързани. А за тези от вас, които са обвързани, трябва да има... Усещам, че трябва най-накрая да има автентичен разговор. Да няма мискомуникация, да кажете това, от което ви е страх или което ви боли, а с тази карта относно... Изнявам се, с обвързването, нали? Особено ако чакате човека да ви направи предложение, да продължите на следващо, към следващото ниво и обратно, трябва да се каже. И трябва да има разговор между вас, за да се получат нещата. Сега да видим какво евентуално... Сега ще видим в романтичния ежедневен спектър и сексуалния. Като после ще минем към кои архангели и съвети ви... И ангели ви помагат в момента и съвети от еднорозите. Това беше много лошо. Много лошо. Мослом, Слухани водачи и Свети Дух. Това беше почти добре. Колко карти? 4, добре. 4 карти за група на Марино. Какво се случва с любовния ми живот? Тази нагоре, надолу, как? По средата ли? Как е сега? Но обратно ли нагоре? Една секунда. Горе или наобратно? Наобратно. Добре. Имаме смъртта. От големите паркани. Веднага чувам като смърт негото. Да, за да се продължи напред към трансформацията, трябва да сте готови за промяна, както вие и вашия човек, както говорихме. Още 3 карти, само първо. Кулата. Да, друга така пък голяма паркана. Освен това, кулата се управлява от Марс. Богът на войната, смелостта, гневът, преволюцията, ако може да се каже. Така, още 2 карти, моля. Свети Дух, Архангели, Божества. Ох, тази взимам. А от тук, кои от двете? Добре, още веднъж. Последна карта, моля. За група номер 1. Окей, имаме кърлицата на купите. Ясно е, да. Водни знаци, Риби, Рак и Скорпион. А тук имаме наобратно петицата мечове. Добре, въздушни знаци, Везни, Водолей и Близнаци. Наобратно. А на дъното на тестето имаме десятката пентакли. Ясно.
Добре, е така ще ги позиционирам малко по-нагоре. Ето така, добре. Сега с старото на сексуалната магия. Айде де, искам хубав мост. Така, четири карти, моля ви, Свети Дух, Архангели, Божества за моите скъпи от група номер едно, моите скъпи вещици, гледатели. Четири карти. Тази, добре. Имаме луната. Добре. Това са риби, а в момента сме сезона на рибите. Добре. Още три карти, моля. Оп. Тази да взема ли? Да. Добре. Оп, сори. Имаме седмицата пръчки. Така огнени знаци. Имаме кралят на купите. Подкралицата на купите. Веднага ми идва за божествена двойка. Пламъци, близнаци, сродна душа. Вашият еквивалент, независимо от кой пол сте и как се самоопределяте. Добре, коя от двете карти са? Дявола или кои? И двете. Добре, да. Имаме кралят на мечовете и дяволът. И така ще ги позиционирам. Даже е така дявола. Това, което чувам, е да не се правите на инати, да не се инатите. Това не е обида, това, което го получавам като съобщение. На дъното имаме кралицата на мечовете. Кралят на мечовете, кралицата на мечовете, кралят на купите и кралят така. Само да го направя така. Добре. Трябва да има промяна, което усещам. Край на лузите, край на и на тенето, за да може да настъпи смъртта. По принцип в тарото картата на смъртта не е винаги физическа смърт. Най-вече говори за смърт, негото, промяна, належаща промяна, нали, смъртта на старото, раждането на новото. Смъртта е също деня, смисъл, когато денят умира и се превръща в нощта, когато зимата умира и се превръща в пролета. Нали, всяко начало има своя край. Да. С чувствата и с интелекта. Съм разкуда, че по няколко съобщения. Петорката мечове. Да, край на илюзиите. Така, за тези от вас, които усещат, че този човек е вашият човек, било то пламък близнак или сродна душа, любовта на живота ви. Чувам, че очакванията ви са опровъргани, т.е. че ако интуицията ви го каза, значи е така. Тук горе в романтичния спектър трябва да сте готови за промяна и промяната идва, за да достигнете до нивото до десятката купи, пентакли. Имаме шестицата пентакли за щедрост. Да, десятката говори за семейно щастие, благодат, абонданция, финансова стабилност, изобилие. За да достигнете с този човек и с петицата мечове, мечовете, нали, символизират комуникация и интелекта, трябва да има автентичен разговор между вас, както казах, комуникация, и да сте наясно с чувствата си. Тоест, независимо от кой пол сте, и обратният човек, смисъл човека, въпросният човек, трябва да сте наясно с чувствата и трябва да сте натиса женската си божествена енергия. Ние всички имаме и мъжка, и женска божествена енергия, дори пламъците близнаци. Нищо, че при пламъците единът е въплъщение на божествената мъжка енергия, другата е на божествената женска, за да има баланс.
Да. Въпросният човек... Само на секунда. Чакате, че получавам различни съобщения, да. За тези от вас, които са във връзка, така, първо говорим, така, първо ще говоря общо с енергиите, после към сексуалната част. Които са във връзка, идва моментът на кулата. Нещо, което ще ви разклати, нещо, което ще ви послужи, за да няма стагнация в семейния ви живот, да има някаква промяна, за да се достигне до тази енергия, да няма тъжни моменти, моменти на заблуда, на мошенничество и на свади чувам. Доста благоприятен сезон сякаш идва за вас, това, което усещам. А за тези вас, които не са във връзка, предем ще дойде момент, който ще ви прасколати и ще промени светът ви. Някак си чувам, че най-накрая вашия човек, въпросният човек, за който става дума, ще дойде, ще ви направи предложение. Това са за някой от вас. Да, ако нещата не се получават и сте в стагнация, може би трябва да медитирате, да се лекувате, да зададите как ще продължат нещата. За да има продължение на вашия любовен живот. Сега, при сексуалната част с дяволът и двамата, това, което усещаме, че сте доста палави, но да не трябва да се инатите. Не трябва да се правите на прекалено трудно достъпни и такива неща. С кралят на мечовете и крицата на мечовете на секунда, да, луната, илюзиите. Към следващото пълнолуние, което е в този месец в Дева, може да получите знания чрез сънища, не знания, да, знаци чрез сънища, съобщение какво трябва да направите или кой човек е за вас, ако се съмнявате. С седмицата на мечовете, да, пак не трябва да се правите на трудно достъпен. Ако ви усещате, че дадена връзка или с вашия човек ви отнема много време и нерви и труд, значи сигурно това не е човекът за вас. Защото с кралят на купите при мъжете и при кралица, с кралицата на купите виждам някакси емоционална зрялост и интелектуална зрялост. Чувам на английски to meet your match. Да. Вашият еквивалент, вашият равен човек, ако мога така да се кажа. Но така ли не, че в романтичния и в сексуалния живот ви чака много щастие? Да, дяволът е по-палва енергия, но с кралете и кралиците някакси повече и чувства. Ще имате и емоционална и като духовна, трепатична връзка, ако ме разбирате. Особено за тези от вас, които са звездни семена, памъци, близнаци, сродни души. Но за да се задвижат нещата, както казах, с тази стагнация, трябва да работите върху себе си или за тези от вас, които... За тези от вас, за другите, които са работили всичко, ще дойде моментът на кулата рано или късно. Така. Само да видим от малкото таро колко да изтегля. Добре, три карти с обща енергия, помоля се. Три карти. Тук за нещо, което се случва, нещо, как да кажа, повече за тая, за група едно. Какво трябва да знаете за тая връзка? Това са сексуалното и норматичния начин. Оп, това са много карти. Чакайте, оп. Тай да взем. Имаме десятката купи. Да, емоционално щастие, семейно щастие. Оп. Извинявам се.
Още две карти за група 1. Рицарят на купите. Имаме крицата и кралят и рицарят. Някой ще дойде да ви направи, да ви отправи предложения. Това, което усещаме, че приятел може да дойде със съвет. Приятел на вашия човек или общ приятел, или ваш, как да постъпите, да следвате сърцето си. Определено ще ви... Да, това са доста. Дай да взема ли? Да. Добре. Тия двете ще ги взема. Извинявам се. Имаме четворката мечове, което говори за почивка на ума, на мислите и асото на мечовете, да, комуникация. Така, определено, за да достигнете до това спокойствие и семейно щастие, трябва да има разговор, трябва да има комуникация, ново начало. Да, трябва да сте готови за разговор. Ето вижте тук как я сложих картата, няма случайност. Как пада грамотевицата и сякаш пада върху мечът. Да, за повечето вас има побива тръпки, моментът на кулата ще бъде точно така разговор, ново начало. Триумф. Да не спирате да вярвате в себе си човека, в когото обичате. Стига това да е здравословна връзка, т.е. ако това е насилник или токсичен човек, най-вече сигурно става дума за кърмична връзка. Да, усещам, че повечето от вас питат за истинската любов. Истинската любов и има. Но трябва да се доверите на божествения тайминг на... Да, когато и както се случат нещата. Са, да видим с архангелите съвети, после ще минем и към... към тарото на еднорозите, съвети, такива неща, какво трябва да установите за тази връзка, какво трябва да направите, само една секунда. Оп. Извинявам се. Оп, сори, така. Се казвам сори, това от английските видеа. Моля ви, архангели, три карти. Какво трябва да знаят? Кои от вас помагат на група номер 1? Окей, имаме... Ще ги прочета малко. Архангел Амуриел. Добре. Още две карти, моля. Архангел... Кои други ангели и архангели помагат на група номер 1? Съвети, на които могат да отправят молитвите си. Така, синхронисити. Синхроничност. Май беше синхрон. Добре. Това е, да, това е точно като картата с баланса. Опа. И трета. Имаме духовни животни. Духовни дивоживотни, можете да се свързани с Америка, в мина живота да сте били индианец, орела да е важен, така. Thank you, Animal Kingdom, for blessing my path with love. Така, благодаря ви, духовни животни. Така, благодаря ви, животинско царство, че благославяте моят път към любовта. Добре. Synchronicity, thank you, angels. I trust your well-timed guidance and signs. Да, какво говорихме, божествения тайминг, да се излекувате, да се балансирате, да чакате знаците и напътствията, и архангел Амуриел. Shine your light. Покажете светлината си, мисля, че може да се преведе. Thank you, Uriel, for helping me to share my light with the world. Да, благодаря ти, архангел Амуриел, че ми позволяваш да покажа моята светлина към света, да заблеста към всички. Това е знак. И така ще ги сложа. Почнем премина към еднорозите, да. Може да виждате духовни животни във вашите сънища, вашите домашни любимци да ви подават знаци.
Това е чрез филми, ако усещате. Орлите, слоновете, ястребите може да са важни и част от вашите духовни животни. Определено с Shine Your Light, нали, бъдете автентични, покажете светлината, балансирайте енергиите си, изликувайте се, но получавате помощ. И да, освен това, Архангел Шамуил също може да го помолите, който работи за божествените връзки, т.е. Божествените към любовните връзки. При него най-вече розовата светлина, използването на розов кварц, аметист, любовта и такива. Така. Три съвета за група номер едно, какво трябва да знаят и да направят с тази връзка. Може се духовни водачи. Три съвета, моля. Три съвета от еднорозите. Какво могат да направят за тази връзка? Очаквания, за да се получат нещата, освен това, което вече казахме. Три карти, моля. Оп, добре, имаме една карта. Още две карти, моля. Добре, това беше интересно. Получихме и двете карти. Е, така ще ги разположа. Добре. Имаме strength. Сила. Така, това препятствие ще ви направи силни. Ще отидете на срещната страна. Потърсете ви дарбите и подаръците в тази ситуация. Точно. Балансирайте се. Имате силата, получавате силата, бъдете силни, за да преминете и да ви се получат нещата. Така, имаме also flow. Така, познайте се по течението. Намерете лесния път напред. Предайте се на outcome. Как беше на български, извинявам се. Release your expectation. Оставете всякакви очаквания. Идея да се оставите на развръзката, как ще се развие ситуацията. Добре. Имаме и кураж. Вие сте в безопасност, страхът е илюзия. Поставете си силни граници. Точно така. Извинявам се за прекъсването, да, и трябва да имате куража да продължите напред. Вие сте силни. Не забравяйте да помолите вашите духовни водачи, архангели, когато имате нужда, за да продължите напред. Да, пуснете се по течението на живота, това, което чувам, ще получавате знаци. Да, някакси, да, и се са наредени много приятни като картинки. Някакви други съобщения. Така, добре, група номер едно, това беше вашето видео. Надявам се да ви е харесало. Името ми е Мартин Лукевойон. Бях вашият гид и водач днес. Вашият гид и гадател. Ако съобщенията презонираха, моля ви да харесате, коментирате и да се абонирате за моя канал, за да има такива други видеоклипчета, макар че правя повече на английски. Пожелавам ви всичко най-хубаво, успехи с връзката с любовта, просто вярвайте в себе си, молете се, вярвайте в Божествения тайник и всичко. И нещата ще се получат. И така, не забравяйте, че аз ви обичам, обичайте и себе си и до нови срещи. Чао, чао! Здравейте, група номер 2. Ако сте избрали тази прекрасна картичка, това ще бъде така, вашето гадайне. Така, първо ще видим какво горе-долу се случва с вашия човек.
Така. Извинявам се. Да. После ще продължим към таро картите. Така, моля се за 4 карти. Какво се случва? Архангели, божества с група номер 2. Така, 4 карти. Имаме една карта, 2, добре. Source Connections, духовна връзка. Още 2 карти. Това са 3, да ги взема ли? Та ли не? Да ги взема. Добре. Няма да гледам дъното на тестето, защото имаме една карта. Все пак дъното ще го покажа. Имаме Memories. Спомени 29. Това може да са вашите години, на вашия човек в въпросите. Имаме Projection. Отхвърляне. 38. Имаме self-worth. Чакайте само да видя какво точно. Както ще справиш с self-worth? Извинявам се. Себестойност. Самооценка. По-скоро да. 26. Имаме спай, шпиониране. Имаме надежда, хоуп, 31. И имаме Source Connection, 42. Веднага това, което ми дойде, е божествена връзка. Голяма част от вас, които са избрали тая група, усещам, че става дума за памъци, близнаци, сродни души, звездни семена, таки white workers, които са като светлопоработници, хора, които работят в името на светлината. Чакай така. Така по-скоро, да. Така. На секунда, че канализирам. Така, това, което чух от Светия Дух, че вие сте много близо към за тези от вас, които са обвързани, да влезете в нов физически съюз. Физически съюз, да. Да, да започне нов романтичен цикъл, нов любовен цикъл с вашата половинка. Това е човек, с когото имате духовна връзка. Т.е. може да си предавате телепатични съобщения, да го сънувате във вашите сънища, както и обратното, да се срещате на духовно ниво, на 5D ниво. Човек с когото... Това на секунда, как точно да го кажа? Хоп, надежда, rejection. Като че някои съобщения получавам и как. За тези от вас, които са в връзка вече с въпросния човек и ако това звучи като вашия партньор, това е знака за да продължите напред към следващото ниво. За тези от вас, които не знаят за кого става дума, това е човек, който на който направо ще ви обърне света някакси, ще ви обърне представата, това, което чувам и усещам, да погледнете най-накрая на себе си като в огледало, да разберете вашата себестойност, че сте красиви, че сте умни, че заслужавате любов, че заслужавате щастие. Човек, с когото няма да ви е страх, че ще ви отреже без предателства, който ще ви дава много на надежди и бъдеще за тази връзка. Да, за тези вас, които няма представа,
вашата бъдеща любов може да бъде сред вашите нови абонати във вашият TikTok, Instagram акаунт, в Twitter, в Facebook. Тези от вас, които сте по-интуитивни, имате по-така медиумски способности, ще може веднага да усетите за кого става дума. За тези от вас, които са тук, за да получите потвърждение, да, това е човек, който все пак ви дава надежда, който имате духовна връзка, човек, който може да шпионира вашите социални мрежи обратното, да си гледате историята и всичко. Човек, с когото да се чувствате, че се носите като пред... като с огледало. Човек, с когото сякаш... който като на ваше отражение, вашите позитивни и негативни качества, това, което трябва да работите върху себе си. Добре, за тази карта за отрязването получавам различни съобщения. За тези от вас, които се страхувате, ако сте във връзка, чувам да не се страхувате, това са само илюзии. За други, нали, приемете както резонира съобщението. За други, страхът от отрязването само подсилва любовта ли, само демонстрира, че смисъна се обича нещо, той сорт. Ако ме разбирате. Някога е трудно да се обясни даже с думи. Определено не трябва да се страхуват от отрязване. За други получавам, че може би човекът ще ви отреже, за да може, когато сте работили върху себе си, сте израснали, знаете какво искате от живота и от тая връзка, и се върнете при човек обратното или ще ви събере живота, да сте готови за това ново начало с въпросния човек. Асоциация connection определено ще получавате знаци и напъсти от вашите духовни водачи, чрез сънищата, чрез вашия човек. Казвам, да. Секунда, как точно, че... Да, за тези от вас, които знаят за кого става дума, или сте разделени, или сте във връзка вече, и търсите потвърждение, да, чувствата са взаимни. Побихаме тръпки, да, чувствата са взаимни, съвсем реални. Нещо виждате звездите с този човек или се чувствате като звезда. Колко са близки двете ръце, огледалото и социалните мрежи. Да, огледалото на телефона, предният екран и камерата и огледалото, да. Чувам божествени пламъци. Да, в тази група определено са повече пламъците, близнаци и сродните души. Звездните семена. Надежда, да, особено с тия звезди. Надежда в бъдещето. Това, което чувам, е да се доверите на себе си и да позволите на божествения план да се случва. Добре. Сега нека да видим с ароматичното таро какво горе-долу се може да очаквате в като романтика, като физически представения, като по-проматичен спектър. После ще видим с сексуалното таро. Четири карти. Разведох четири карти. Така, тук що получих съобщение, това е много персонално. Зависи за кого става дума, може да не резонира за всички. За тези от вас, които се страхуват от развод, ставайки дума за въпросния ви човек, страховете ви не са опровергани. Всичко е илюзия, чувам.
няма да стигне до развод, но трябва да говорите с вашия човек и да се изясните. Има мискомуникация, някакви проблеми. Нещо започна да ме дращи, да ме такова по гърлото, което говори да за гърната чакра. Трябва да има разговор. Така. Са, разбира се, ако ви искате развод или другия човек много, ако наложително, нали, зависи от случая, но тук по-скоро ставаше дума за ваши страхове и че това по-скоро е някаква илюзия, но трябва да има разговор, за да се разрешат нещата. Добре, имаме една карта. Две карти. Тройката мечове. Да, раздялата, разбито сърце. Императорът. Добре. Голям аркана. Още една карта, моля се, Свети Дух. Архангели. Водачи. Добре. Дъното на тестето имаме смъртта. Това беше в миналото тесте. Ново начало, нов цикъл. Време е да погребем старото и да посрещнем новото. Тук най-вече става дума за негативни навици, черти, страхове. Така, имаме императора. Четвърта карта, месец април, Овен, който символизира и мъжката сила. Добре, защо за някого чух, че става дума за закостанял орех? Ако ме разбирате, за много твърдоглав и... Добре, високомерен човек на пръв поглед, но... Как да го опиша? Но вътрешно е... Но вътрешно е много мил, състрадателен. Тоест това, което показва пред света и пред вас... Една илюзия, вид егото, вид защитен механизъм, ако ме разбирате. За да се защити маска. Така, тройката мечове. Въздушни елементи, водолей, везни и близнаци. Така, трето число. Имаме двойката купи. О, това е добре. Любов, приятелство, взаимно споделени чувства, водни знаци, рак, риби и скорпион. И имаме асото на... Не, имаме кралят на купите. Добре. Трябва да направя първа група, малко по този начин беше, но... само да подреда картите. Сега ще видим за схваното таро. Тук само да кажа, да. Усещам, че на двамата, на вие и вашия въпросен човек, вашата любов, ваша сродна душа, да го кажем така общо, събирателно, вие ще знаете за кого става дума, и двамата сте били наранявани. И двамата не искате повече да бъдете наранявани, да ви лъжат, да се гаврат с вас. Да. Двойка, тройка, четворка, прогресия. Тук имаме 13. Не знам защо, това което чух е като на 13 малки негърчета или като на 12 малки негърчета, книгата на Агата Кристи, може да е важна до значение, може да проверите, може би там вътре има... Добре, това което чувам от Светия Дух, вземете книгата, ако е до вас, ако имате, отвредете на въпросна страница и там където ви спре пръстът на даден пасаж, нали, отваряте и търсите, там може би ще получите съобщение от вашия човек или как да процедирате. Това е интересно. Така, двойката купи споделени чувства, любов. Така, с императорът и кралят на купите, независимо от пола, но някак си усеща мъжка енергия, чувства и зрялост, да, човекът може да показва авторитет, че като закостенял орех или костелив орех. Но това е маска, това е човек с голямо сърце, който буквално ще пълни купата ви, с когото ще сте щастливи, не мога да говоря.
Но определено идва ново начало, само да видя зрата на тестето. Двойката мечове, баланс, да някакси тук както е изобразено с вързаното сърце. Чувам на английски "You are meant to be together", като било ли е писано да сте заедно. Сега за тези от вас, които не знаете кой е този човек, това може да са знаците, първо ще се запознаете. За тези от вас, които знаете, че кой е въпросният човек и го усещате, това е добър знак. А за тези от вас, които са във връзка, като ще се... Как го чувам го на английскито tie the knot, като ще заздравите повече вашите взаимоотношения, вашата връзка с някакви има със сексуалното таро. Определено ще има доста любов, доста чувства. Ще се чувствате смели. И може би защото го обичате толкова много въпросен човек и обратното и държите, ще ви е страх нещо да не се случи. Да, за хората, които не са много се притесняват или се тревожат някакъв път, това е знак, че това е въпросният човек, говоряки им за любовност. В любовен спектър. Окей, четири карти за сексуалния живот. Това е друго, трябва да се знае. Кралят на купите. Тази да вземе ли? Дали не? Дали не? Не, добре. Една карта, кралят на купите. Добре, имаме правосъдието. Judgment, и judicio, el juicio, le jugement, gericht, het ordrai, het urdel. Да, новото начало. А ето го с това, о боже, то тай да новото, да, в този смисъл, да. Ще има и деца за тези, от които идват, определено идва ново начало. Ще сте сексуално щастливи, чувам. И за тези от вас, които са по-палови, че ще опитате лек такъв... Зависи както вие искате, нали, ако го искате и ако се разберете, като на лек BDSM. Но ще ви харесат игрите с този човек и ако имате играчки. Защо ми се чувам играчка? Плачка, но не като ще плачете, по-скоро ще плачете от удоволствие. Уау, това е интересно. Имаме кралят на пентаклите. С този сексапилен крал и кралицата. Това, което чуме, не трябва да се срамувате от себе си и от това, което ще иска от вас партньора. Добре, с тази карта и по принцип някакси чувам, че вашия въпросен партньор ще бъде секс бог или богиня. Тялото му или и определено ще ви възбужда, ще ви водява. Ще ви накара да сте доста по-пави или с него нещо откриете ваша тъмна страна от сорта на вашата по-палова страна. Още две карти, моля със Свети Дух. Още две карти. Ох, айде ден. Още две карти. Добре, имаме колелото. Колелото на фортуна. The wheel, la rueda, la ruata, la rue, das hat, het hat. Добре, не знам защо човекът ти може би ще има желанията за тройки или обратното. Сега чувам на английски play safe, нали, играйте безопасно. Но определено идват много щастливи неща във ваша полза. Краят на пентаклите, това е доста заземен човек, доста стабилен. За някой чувам, че това е човек, който се занимава с фитнес, с спорт, има страхотно тяло. Гледа да се грижи за външния си вид. Имаме двойката купи. Абонданция, манифестация, изпълняване на сънищата. Да, човек, с който не само ще сте доста сексуални палави, но който ще се грижи за вас, може да има бради, брада, по-тъмна коса, тук виждам, може кестенява, а ако е жена, да по-кестенява, по-светла. Блудени почти не виждам, да, човек с когото ще радвате да опитвате от плодовете от живота. На тестет имаме асото на мечовете.
на сварда на аз, аз да швяте, аз да пее, а масо да изпеете, аз да изпадаш, Ace of Swords, да, разговор, начало, такива неща и, както казахме, да, по-павави игри. Играчки, BDSM. За тези от вас, които са във връзки, се чувствали в стагнация, усещам, че нещата ще се подобрат и особено в сексуалния живот. Секунда, да. За тези от вас, които са необвързани и те първо ще се обвързват или знаят и не знаят кой е той човека, чака ви страхотно изкушение това, което чувам, изобилие. Да, асото и смъртта, ново начало. Това е човек, който ще бъде доста сенсуален, не само за секса, ще гледа да ви докосва, да ви се грижи за вас, който ще ви се възхищава, ще ви гледа и с такова благоявление, как се казваш на борс, може да ме поправите, благоденствие, не. Все едно сте божество, ако ме разбират, извинявам се, малко е късно и съм изморен. Аз самият днеска бях на фитнес, нали, след като успях да се върна в залата със случващото се, нали, наоколо. Да, с тази умора определено ще се измаряте в кревата, ако ме разбирате. Ще ви изцоква силите, както и обратно ме попиха тръпки, но в позитивния спектър. Не да я видим само, да си. Тройката пентакли, да, баланс. Може да правите любов в кухнята. Храната ще е важна, като игрите с храна. Афродизиаци. Добре, нека сега да продължиме. Така, току-що получих съобщение, че скоро може да получите съобщение от вашия въпросен човек. Телепатично или по-скоро писмено или като SMS, за знак като за връзка да продължите нещо. Да. Общо с смъртта някакси надейте да тъжите всичко, което се случва, се случва за вашето най-голямо добро и да се получат нещата. Да видим сега с оракулските карти на ангелите, кои ангели, архангели ви помагат. Към кого можете да отправите молбите си, молитвите си, какво трябва да знаете още, какво се случва с вас. Моля ви, ангели, архангели, три карти за... Че да ги взема ли, дали не? Добре, имаме вече две карти. Още една карта за моите любимци от група номер 2. Още една карта, моля. Тази да взема ли? Добре, имаме Don't hate, meditate. Не мразете, медитирайте. Вижте тая красива... Мисля, че тук казах за Архангел Шамуел ли беше предишната група с тази розова светлина. Може да използвате розов кварц, за да медитирате, когато манифестирате вашия човек с напътстващи медитации. Така. Thank you, angels, for guiding me to love true meditation. Да. Благодаря ви, ангели, че ме... Напътствате към любовта, докато медитирам. Да, медитацията е много важна, да се концентрирате, да медитирате, за да се получат нещата с вашия човек. Имаме Архангел Рафаел. Рафаел, или ме казах Рафил, да. Беше в миналата група, ако сте били привлечени към група номер 1, това е знак да я видите. The Divine Physician, Божественият физик. Thank you, Raphael, for sharing your divine light upon my healthy body. Да. Благодаря ти, Рафаел, че... как да го кажа на български? Shining your divine light upon my healthy body, че... извинете, че нещо блокирах, но как да го кажа? Че... Не светиш, че... Че осветяваш моето, да, че осветяваш моето здраво тяло с твоята божествена светлина, да. Както казах, с фитнеса, може той човек сами побиха тръпки да го познаете от вашия фитнес или да се запознаете като идете на фитнес, на спорт.
да се грижите по-добре със здравето си. Може да помолите Архангел Рафаел за тази връзка. Добре, не знам защо, когато ви тук сто чух, че секс, явно ще имате много секс. Особено във фитнеса и тук що чух, като на... Нямате си представа. Добре, това е интересно. Имаме и Архангел Жофиел или Апиофиел на български. Може да ме поправите долу. Honor your beauty. Да. Уважавайте красотата си. Thank you, Jofiel, for helping me discover my inner and outer beauty. Да, благодаря ти, Jofiel, че ми помагаш да преоткрия моята вътрешна и външна красота. Да, отново този зелен свят, зелената чакра. За някои започва, усещам, че имате много силна зелена чакра. Трябва да работите над нея и да медитирате. Някакси да, с Архангел Jofiel и Архангел Рафаел. Така, ако един от вас има по-светли черти, други ще има по-тъмни черти, като светла коса, тъмна коса, светли очи, тъмни очи, по-светла кожа, по-тъмна кожа, за вашия пак чух божествен партньор има побиха тръпки, за вашата сродна душа. Някой от вас може да бъде индиец и да отидете към Индия, ако получавате на пъсви да го срещнете зелен свят. Щастието, радостта, излекуване, да, вие сте красиви, да, пак с тялото ще тренирате, се променяте и чрез медитация. Колко хубаво даже се виждате и трите ангела, ще се случат нещата. Йозиф може да е важно име или на вашия човек. Ох, какво е това? Васил Васко може да е важно. Аника. Исмет. Исмелда. Рени. Ох, побихме тръпки. Мария. Не съм това. Владимира също. Владислава чувам. И Вашко Дъгама може да е, да е важен. Оп, така. Три съвета, моля ви, за група номер 2. Какво друго трябва да знаят? Три съвета за група номер 2. Това са много карти, това са много съвети. Чух, че искат да ви, вашите духовни водачи, архангели, искат да ви засипят с любов, с съвети. Че се гордеят с вас и много ви обичат. Да продължавате в същия дух. А за тези от вас, които обичат да си правят маникюр, това е знак да отидете да си направите ни прекрасни ногти. И ако кажете на маникюристката си, нали, направете ми ногтите както ви искате, както ви ги виждате нещата. Важни са символите и това както го разбирам, така че обърнете внимание, може да са числа, символи, потвърждение за ваши сънища или срещи с божествени сили. Айде още две карти, моля ви. Още два съвета за моите любимци от група 2. Добре, и последна карта. Имаме вече две. Ох, от оракула на 3 на еднородите. Passion, страст. Вижте този огън. Да, това обяснява тази огнена страст и това като цели. Do what excites you. Get fired up about your life. Increase your energy levels, да. Направете това, което ви празвонува. Почувствайте се, как да го кажа, fired up, неогнени, get fired up, като на, да се почувствате силно емоционални относно вашия живот, да вземете нещата в ръце. Издам се, сега ми идва на български точния превод. Increase your energy levels. Увеличете енергичните си нива, да, с Архангел Рафаел, с Архангел Jofiel, медитация, като се грижите и всичко за себе си. Имаме още, извинявам се, да, Кораштва беше предишната група. Вие сте в безопасност. You are safe. Fear is an illusion. Страхът е иллюзия. Поставете си здрави граници. Да, вие сте силни. Поставете си здрави граници, че се получава. Имаме и
а polarity, полярност. Integrate your shadow side, интегрирайте вашата слънчеста страна. There can be no light without the dark. Не може да има светлина без тъмнината. Understand the law of polarity. Разберете законът на полярността. Да, баланс. Това точно ми идва и за пламъци близнаци. Нали, божествената мъжка и божествената женска енергия, какъвто съм аз. Нали, страстта, куражът. Да работите върху вашите тъмни и светли аспекти. Всяка монета има две страни, слушам. Защото така както той може да ви ядоса вашия човек, така вие можете да го ядосвате, нали, и обратното. Няма се, но да. Бъдете смели, медитирайте, работете върху себе си, следвайте страстта си, живота. И най-малкото ще разберете кой е вашия човек, като изпитвате много силна страст, привичане, с която не сте изпитвали с никого преди. Така, група номер 2, това беше вашето видео. Надявам се да ви е харесало. Името ми беше Мартин Люке Вайонт. Имах честа да бъда вашият гадател и водач днес. Ако съобщенията са ви харесали и са резонили, моля ви да ми да ми харесате видеото, да го коментирате и да се абонирате за бъдещи такива видеа на бъдеще. Освен това, долу съм сложил линк към моят PayPal акаунт за бъкшиши, ако искате, нали, да оставите някакво дарение за моя труд. Ако не искате, това е напълно наред. Така, всичко се нарежда, имайте вяра, едно по едно. Така, не забравяйте, ама аз ви обичам. Обичайте се и до нови срещи. Чао, чао! Здравейте по група 3. Ако сте избрали този красив диамант, това ще бъде вашето гадаене. Ако композицията ви изглежда малко по-различна, това е защото записвам 2 дни след първия ден. Просто бях много изморен. Върнах се на фитнеса. Прекрасно е чувството. Но съм доста натоварен и всичко в сравнение с вкъщните тренировки. Тъй като записвам на 3 март, щит празник, скъпи съграждани, все така да продължаваме да обичаме нашата скъпа татковина, да помагаме за нейното изграждане и да предаваме на нейните поколения този хубав патриотизъм, любов. Да, любов, чест и гордост, които трябва да изпитаме към нашата родинища и които са дали живота си за нея. Така, първо, както казах, ще разбъркам с оракулските карти от на Love Story-то, за да разберем какво горе-долу се случва при вас, с вашия любовен живот. После ще преминем към романтичното и сексуалното таро. Съвети от ангелите, архангелите, ако нещо има да казват. Т.е. ако има да казват, дай какво трябва да знаете. И после към тарот, към оракулските карти на еднорога за съвети какво да направите за това положение. Сега ще разберем по-скоро какво се случва във вашият любовен живот. Така, 4 карти, моля. Свети Дух, ангели, архангели, са моите. Само секунда, че канализирам. Усещам като вид тръпка, като желанието нещо да се случи. За тези от вас, които усещам, че са необвързани, усещам силното желание да срещате вече човека, да се получава с любовта ви. За тези от вас, които знаете кой е ваш човек или когато изпитате любовен интерес, да също се случат нещата. А при обвързаната двойка, при обвързаните, някакси към като преминаване, опа, към по-друго ниво. Така, имаме спай, тая карта излиза се в другите групи. Може да видите група номер 1 и група номер 2 в такъв случай.
Имаме флирт, после ще покажа картите. Още две карти. Нещо като зазигравка. Искате някаква промяна. Още една карта, добре. Още една, добре. Две карти. На тестето, енергията на тестето имаме True Love. Истинската любов. Да. Искате истинска любов, да се получават вече нещата, да намерите любовта на вашето сърце, вашия човек. И това, което чуваме, че молитвите са ви били чути, така. Имаме спай, шпиониране с номер 15. Това може да е важно число, зарнява се на номер 6 в нумерологията. Може да бъде вашия житейски път на въпросния човек и на вашата любов. Имаме тройка, което е също така божественото число на Света Тройца, нали знаете, Отца, Сина и Светия Дух, на баланса, на взаимната работа, на трите граци ми идва, на вяра, надежда и любов. Имаме флирта, както казах. Така. Със шпионирането, да, само първо ще покажа картите и ще казвам, вече получавам различни съобщения. Имаме и прегрет. Как беше на български, извинявам се, ага. Не отчаяние, как беше? Съжаление, да, съжалявам. Мисля, че беше, да. И имаме commitment. Тая карта беше и в другите групи. С номер 5. 25 май месец може да е важен, март месец сега. Така, виждат ли се картите? Да. Да, както това го казах, да се случи с обвързването, минаването към следващото ниво. Защо ми дойде, че това е групата на безпомощните романтици? Може да е така. Може да ми кажете долу в коментарите. Това, което чувам от Светия Дух, е, че истинската любов е на път, но трябва да поработите за нея, т.е. да излекувате детски травми, особено с тая карта за съжалението. За тези от вас, така, нали, понеже колективно съобщение, приемете само точната информация, която се отнася, да престанете да се самосъжалявате, да се виктимизирате, т.е. нали, че винаги вие сте ви, жертвата, че всичко ви се случва на вас, че вие сте нещастни. Самолюбовта е много важен ключ, това, което го наричат self-love. Да обичате себе си, да се харесате такива, каквито сте. В интернет и в YouTube има също така доста съвети. Но и това е нещо, което вие самите трябва да го усетите. Така, със шпионирането, това, което ми идва, е, че от двете страни, че е реципрочно. В повечето случаи. Т.е. за тези от вас, които гледате социалните мрежи на вашия въпросен човек и обратното, за други получавам съобщението, че ако не сте наясно, а ако с вашия човек сте в момент на раздял или не говорите или още нищо неясно, че дори ако не ви харесва и коментира публикациите, независимо в коя социална мрежа са, че това не означава, че той или тя не ви следят. Какво качвате, с кого излизате, интересни са, интересуват се, любопитни са. Нещо с тази камера, нещо за правене на снимки. Така, това е много конкретно съобщение, както резонират за тези от вас, които разбират. Ако някой ви е поканил или ви е предложил да си направите фотосесия, дори ако е било здрасти да си направим фотосесия от този сорт, според мен това, което ми идва, е, че въпросният човек има и романтични чувства към вас. Така, да. С флирта особено искате флирт, особено ако сте в... вече сте в двойка. Романтика за закачки, да има някакъв флирт, да минате на следващото ниво.
за комитмента, така за обвързването. Чувам, че камбаните скоро ще забият. Много е възможно да се сгодите скоро или да ви предложат брак, или да се венчаете. Истинска любов, съжаление, флирт, шпиониране. Някакси това, което ми идва, да минете на следващата стъпка, т.е. да работите върху себе си, да не изпитвате такива, да не изпитвате съжаление, ако нещо не сте направили, ако не сте казали, или че, например, не заслужавате да сте с този човек, защото не се обичате и по принцип. Нали, зависи какво е, защото получавам различни неща. Но трябва да излезете от тази енергия, както и въпросният човек. Така, понеже ми пада батерията, сега ще я смена след малко. Да знаете. Така, истинска любов. Сърце. Някакси така го възприемам като вид линия. Нали, от шпионирането до флирта, до излекуването ви, към сключването на брак или сгодяването и страшното на искато любов, само да видя коя е средната карта. Differences. Има ли различия? Така, когато получавам с даден човек, ако имате прекалено много различия, най-вероятно не сте за един за други го, но вие вътрешно ще го усетите. Може да помогнете ходните си водачи за знаци, чрез сънища, синхронизация, ако за даден човек се чудите дали той или тя е любовта на живота ви или си заслужават усилията. Така. Сега ще мина към таро картите и ще смена батерията, но да, това, което ми идва, е, че за да получите тази голяма любов или за да продължите напред във вашата връзка, ако сте обвързани, трябва да положите усилия. Тоест да не очаквате, че другия човек трябва да върши всичко и така като с магическа пръчка, защото така не се получават нещата. Трябва да работите върху себе си, да медитирате или на малкото, ако вие го правите, но човекът от среща не го прави, да му кажете, нали, аз полагам труд, ти също трябва да полагаш труд, нали, се обичаме, ако искаш да сме заедно, защото, нали, обичам те, харесвам те, но не ми харесва плаш, на който се държиш или не ми отдаваш нужното внимание. Добре, сега ще сме на батерията и ще пристъпим към таро картите. Само секунда. Така, ето ме отново. Извинявам се за прекъсването. Даже смених успешно батерията и даже разбърках така таро картите на романтичното таро и на сексуалната магия. Така, при романтичните карти, това, което е по-скоро на... как да го кажа, долу ще бъде към романтичния ви начин на живот, смисъл по-интимния. Горе са, нали, в нормалния, ако мога така да кажа. Имаме колелото на фортуна, обърнато наобратно, кралицата на пентаклите, двойката пентакли, магиосникът, седмицата на мечовете. Имаме два пъти земен елемент, две големи аркани и въздушните елементи. Тук имаме четворката на мечовете, десятката купи, четворката купи, рицарят на конете, рицарят на пръчките наобратно и дяволът. Така. Четворките може да са важни. Само малко така, да. Четворките може да са важни. Единиците също. Така, в горната част, това, което най-малкото казах в предишното, че за да ви се получат нещата, независимо дали сте мъж или жена, защо колелото на фортуна е наобратно? Нещата не ви се получават, защото не вече трябва да работите върху себе си, както казах. Работейки върху себе си и бидейки в енергията на кралицата на пентаклите, нали, земен елемент, грижа за тялото, здравословно хранене, изграждането на полезни навици, да се самообичате в позитивния смисъл, да се грижите за себе си,
това ще успее да ви тласне и със седмицата на мечовете да сте хитри и да, как да кажа, да използвате уменията си и тези неща. Уменията и талантите си във ваша полза. Ако ме разбирате да си изградите добре картите, това ще ви въвлече към енергията на магиосника. А както знаете, магиосникът е една от най- така хуите карти в тарото. Магиосникът е точно за бърза манифестация, за получаване. Магиосникът владее другите четири сезона, да го кажем. На английски се наричат suits, нали, като suits of wands, suits of swords, да го кажем сезон или как точно. Suit е като броня, ризница. Да го кажем останалите четири цвята, нали, купи, пръчки, мечове и пентакли. За доста от вас въпросният човек може да бъде, да, тук с тия деца, с двойката пентакли, пак за баланса, да се балансирате. Както мъжка, женска енергия, здравословни ви начин на живот, ако сте прекалено много в облаците, да се заземявате, ако сте прекалено много заземени, да медитирате и да гледате, да тренирате и духа и умът ви, т.е. да не сте постоянно на земята. За доста от вас това ми дойде като потвърждение, че това е, може да бъде, или ако сте си го мислили, ако не знаете, любовта на живота ви, може да бъде вашето приятелче или съседско дете, общо казано човек от вашето минало, с когото сте израснали заедно, това имали с общо детство. Сега, другото, което е за вашия човек, за тези, които сте работили всичко или които сте във връзка вече, виждам деца, няма да кри, както застанала кралицата и магиосника и както ги обграждат. Извинявам се, венското колело може да е важно. Човек, който ще срещнете или за когото става дума, усещате, че е вашия магиосник или той ще бъде нисен като магиосник, защото ще се чувствате щастливи. Сега да видим със седморката мечове. Какво има по средата? Тройката купи. Приятелите ви ще ви помагат. Да, ето това е звуки от Светия Дух. Ако имате нужда от съвети на приятели, на които може да се доверите, нали, поискате им съветите или те как биха постъпили. Са при по-романтичният и по-паловият цикъл. Виждам най-вече човек, който ще ви се възхищава на тялото. Ще е много ласкав, романтичен. Ще обича да ви показва вниманието, че ви обича, че го грижа за вас, т.е. няма да ви гледа само като сексуален обект или за задоволяването на желанието, но с дявола, разбира се, може да, за тези вас, които искате, може да сте по-палови, като се казва, по-меко BDSM, смяна на ролите, независимо от пола или, нали, от вашия пол или вашите сексуални предпочитания, използването на играчки. А защо рицарят на пръчките наобратно? По принцип, рицарят на пръчките говори за бързо действие, за смяна. Както казахме, като работите върху себе си, като спрете да зададете въпроса кога точно ще стане, искам точна дата, минута, или да се обвържа след два дни, например, повярвайте ми, бил съм там, тогава вече рицарят на пръчките ще се обърне и ще има подвижение. Той ще може да дойде към вас. Така, тук най-вече става за необвързаните хора. Дори ако това е конкретен човек, за когото знаете, че имате връзки, любовни чувства. Ето и я се. Насъс тая прозявка, да.
Определено, както ви казах, нещо да се случи, стагнация, промяна, но да се получи, трябва да поработите върху себе си, да видим. Императорът отново с фауса. Така, за тези от вас, които си падат по мъже, усещам, че ще бъдете задоволени от размера. И не само това, притежателят ще знае как да борави с инструмента си, ако ме разбирате. Но за тези, които са искали да срещнат здраво стъпил мъж, зрял всичко, чух, че Господ го изпраща или Господ го изпратил по пътя. Четворка, ето пак четворка. Три четворки, може да проверите като ангелския код, но четворката по принцип говори за баланс, за знание, за учението. С него ще научите нови неща и ще чувствате балансирани и свободни. Освен това, императорът символизира Овена, така че за някой това може да бъде зодия Овен, ако търсите потвърждение. Какво друго? Само да видя. Да работите върху себе си с тия неща. Само ще искам за седмицата мечове още веднъж. Пъти това е интелект, да използвате ума си. Може си за clarifier, за непочертаване. Забравя го на български, извинявам се. Искам се за змицата мечове, не толкова карти. Пак имаме дявола и императора. Двойно потвърждение. Искам една или две карти за змицата мечове. Пояснение, да. Искам пояснение за змицата мечове, моля. Тази да взема ни, дали? Имаме, да. Умереността. The temperance. Да, да сте умерени със седмицата, да работите, да използвате интелекта си, да се балансирате, да се концентрирате, за да се получат нещата. С човека, освен това с него ще се чувствате балансирани, освен това, това е... Умереността символизира стрелецата. Ето още един зодиакален знак. Сега за дявол ще искам една карта за пояснение. Какво точно? Не само сексуално. Имаме силата. Добре, това е много павово, но да го кажем, че човека ще може здравата ще чукате яйца, ако ме разбирате. За тези от вас, които търсят нещо по-живо и гриво, отзад имаме The Hierophant, учелника с номер 5. Оф, не учелника, как беше, бе? The Hierophant е учелникът. Папата. Да. Папата е точно с баланса да сте мъдри, да сте уравновесени. Някакси го чувам и да бъдете и мъдрите в тази си ситуация. За силата това пък е лъвът. Значи имаме Овен, стрелец и лъв. Трите огнени знак. Тук имаме и пръчките. Така. Да, трябва да сте балансирани, да сте силни, защото човекът, когато познавате или те първо ще познавате, или вашия партньор, когато види, че ви сте работили над себе си, чакате, търпеливи сте, ще видят тогава, ще оценят и вашата вътрешна сила и това ще повече ще ги трогне и ще искат да бъдат с вас, т.е. да предприемат някаква важна крачка. Ако това по принцип хората, ако това са те, които трябва да я направят тази крачка. Или да ще са готови за минаването към следващата, ще пристъпят към следващата стъпка. Така, добре. Нещо друго. Да не спирате да вярвате в себе си и огромния потенциал. Да. Оп. Това си изпълзна, няма проблеми, така. Сега ще видим с ангелите какво ще кажат. Но да, има любов, слушат се нещата, има истинска любов, но за да се обърне колелото на фортуна, тук виенското колело, трябва да работите над себе си, както вече казахме.
са, нека да видим с ангелите три карти, моля. Кои ангели, архангели ви помагат за този случай, на които, към които можете да отправите молитвите си. Като медитирате, да им споменавате имената, да се свържете с тях. Чувам, че архангел Шамуел, Ариел, Михаел, Габриел и Парафел са насреща. Освен това и архангел Муриел също. Моля ви, архангели, три карти, три съвета. Кои... Добре. Имаме... Добре. Четири. Да взема ли долната карта? Да. Да взема. Добре, имате четири карти. Това беше бързо. Добре. На към тестета имаме... The Miracle of Prayer. Чудото на молитвата. Архангел Сандалфон. Сандалфон, може да попорете на български. Thank you, Сандалфон, for delivering my prayers to heaven. Да, може да бъдете на архангел Сандалфон, че помага за вашите молитви да стигнат до Вселената, до Рая, до Господ, в каквото вярвате да се случат нещата. Така, имаме тук Spiritual Support. Да. Духовна подкрепа. Скъпи, така, Dear Angels, I allow you to support me as I grow to become more spiritually aware. Скъпи ангели, позволявам ви да ме подкрепите, докато продължавам да израствам духовно. Ето, както казах, отново с тройката, Света Троица. Заклинили сте, чувам, че поне трима архангели бдат над вас и пработат. Кои? Чувам архангел Ариел, Михаил и Габриел. Освен това, това може да се... Габриел и Михаил може да са имената на вашия човек или вашия бъдещ човек. Имаме и също New Beginning, ново начало. Ето, не трябва да се тревожите, но трябва да поработите върху над себе си. Thank you, angels, for opening up the doors to change. I'm ready. Благодаря ви, ангели, че отваряте вратите на промяната. Аз съм готов или пък готова. Имаме leap of faith, да. Скокът на вярата, както го казват. I'm ready to take a leap of... I'm ready to take a leap, angels. Thank you for doing it with me. Готов съм да приприема този скок, ангели. Благодаря ви, че сте заедно с мен, да. Зоната на комфорта, да излекувате травмите си, тези неща. Освен това, тук сливавят свят. При някой усещам, че короната чакра ще се активира доста и ще се отвори. При някой от вас усещам, че може да имате телепатична връзка с вашата бъдеща любов. Съпруг, съпруга, гадже. Имаме и Count Your Blessings. Така. Пребройте благословиите си. Thank you, Universe and Angels, for the blessings in my life. Благодаря ви, Вселена и Ангели, за благословиите в моя живот. И тук имаме Gratitude for God, for love. Да. При доста от вас усещам, че трябва да се концентрирате. Повярвайте ми, имах същите проблеми повечето хора. Може да напишете благодарителен списък или поне на ден да записвате три неща, за които сте благодарни. Когато сме благодарни и не работиме в енергията и чувството на постоянна нужда, искам това да стане, трябва ми това, опитайте се да не казвате искам или трябва, случва се, нали, при мене дори, по-скоро казвайте благодаря ви за, да кажем, за благодаря ви за тази почивка на Карибите, дори ако още не сте отишли, но казвайки благодаря, казвам на стената, това нещо ще се случи, той е при мене. Да. Така, нали, когато сте благодарни, не броите нещата, които ви липсват, които имате, по този начин по-бързо се случват манифестациите, както и с картата на магиосника. Така че, общото, да, пребройте благословите си, следващата чакра, ново начало, скокът на вярата и духовната подкрепа. Айде, сега ще видим за еднорозите. Чувам, че за всеки го има любов, но трябва да се потрудите, трябва да,
демонстрирате към Господ Вселената, че сте готови за тази любов. Тоест, ако утре дойде човекът на вашето сърце, дали ще сте готови да приемете любовта или извинението му, или предложението, или не като, нали, искам любов, искам гаче, появява се гачето, о, не, аз не съм готов, не знам какво искам. Ако сега се срещате, така, моля ви, архангели, за... Това беше много лошо. Много лошо разбъркване. За три карти, за... Айде, де! За група номер 1. Група номер 3. Може да видите група номер 1, там може да има други важни съобщения за вас. Или някой от вашите любими, или когото още не познават, или се знаете на духовно ниво, смята, той или тя смята, че вие сте номер 1 за него, нея. Така, три съвета, моля ви, от еднорози за моите хубавци от група номер 3. На карта. Още те моля. Още две карти, моля. Още една карта, моля. Една, не цялото тесте, моля. Още една. А, даже две. Добре. Има четири карти. Тук на цвето не. Така, имаме Magic, магия. Една от най-любимите ми карти в това тесте, много красива. Magic, make a wish, believe in miracles, magic surrounds you, да. Направете желание, повярвайте в чудесата. Магията е навсякъде около вас, точно. Някои от вас може би работят с фейта, или са чували фейри, сънуват фейри, или фейта са важни, Wings Club също така ми идва. С еднорозено, да, вие сте магията. Направете желание, повярвайте, че възможно тази страхотна, невероятна любов, която искате и манифестирате, магията ви заобикаля, вие сте магията. Не трябва да го... Това не трябва да го забравяме, ние винаги сме магията. Имаме action, да. Действие. Now is the perfect time to act. Take inspired action towards your dreams. Move forward with confidence. Така. Сега е перфектното време за действие, да действате. Take inspired action towards your dreams, така. Предприемете вдъхновено действие към вашите сънища. Движете се напред с увереност, да. Ако ви усещате, че трябва да говорите това, както което казах, с действието, да работите над себе си, да се обичате, да се лекувате, да медитирате, за да дойде по-бързо любовта. Имаме и possibility. Възможност, този хубав Пегас. Пегас. Raise your standards. Elevate your expectations. You have unlimited potential. Така. Дигнете стандартите си. Elevate your expectations. Elevate. Как да го преведа? Как беше? Само една секунда. Elevate като elevator. Дигнете очакванията си, май. Възвишете очакванията си. Вие имате безкрайен потенциал. Точно така. Всичко е възможно. Дигнете стандартите си, заслужавате най-доброто, заслужавате повече, не само огризки от хляб и така. Имаме и sanctuary. Светилище с луната. Take time out from the world. Spend more time alone. Meditate or go on retreat. Какво ви казах? Няма случайности в тарото. Ето. Така, вземете си почивка от света. Прекарайте повече време със самите себе си. Медитирайте или to go on retreat. Или се отдръпнете назад. Да, лекувайте се, самолюбов с кралицата на пентаклите. Работете това със съветите. Вие сте магията, повярвайте в магията. Всичко е възможно. Имайте високи стандарти, това да се получат нещата. Предприемете действие, лекувайте се. Имаме три еднорози и един пегас. Пак, ето пак тази тройка.
И четири карти, четворка и тройка. Тези числа са ви доста важни. Сега, това, което чуваме, да видите в интернет, кой е ангелски код? Само една секунда. Кое е ангелско число? Така, 4-3-3-2 ми го казват, може да го проверите. Ако не забравя, тук ще го напиша 4-3-3-2. Така, нещо друго. Не, така, група номер 3, оставям си тук. Оставям тук това видео. Надявам се, че ви е харесало. Казвам се Мартин Доклевион, имах честа да бъда вашият гадател и гид за днес. Ако са ви харесали съобщенията, ако сте разнили с някой от тях, моля ви да ми оставите, да ми харесате видеото, да ми оставите коментар и да се абонирате за бъдещи такива видеа в бъдеще. Мисля, че казах в началото, че съм оставил PayPal акаунта долу. Линка към моя PayPal, ако искате да ми оставите бакшиши за работата, която върша. Пожелавам ви всичко най-хубаво в любовта. Не забравяйте, обичам ви, обичайте се вие и до следващи срещи. Чао, чао!